Ние получихме когенератора вчера, когато за пръв път кандидатствахме за златен медал. Не, че не сме могли. Значи тия когенератори ние сме 5 пъти участваме поред. Всъщност от 6 години 5 пъти сме участвали в Пловдивския панаир и само сега решихме, че е време да поискаме златен медал. Значи, ако бяхме поискали при първото участие, когенератора отговаряше на изискванията на златен медал, но ние не отговаряхме на изискванията за златен медал. Значи аз мисля, че в момента възможностите на когенератора са се изравнили с възможностите на фирмата и е логично да се получи златен медал. От друга страна пък клиента, като си купи изделие, което е златен медал и има обслужваща фирма, инженерингова фирма, която да му го направи, съответно на същото ниво, тогава вече смятам, че златният медал е заслужен. Когенератор е сериозно, изключително сериозно изделие. Погледнато от малко по-друга гледна точка, когенератор е един микротец. Значи аз бих казал, че когенераторът е една нова тенденция в енергетиката, бих я нарекал микроенергетика. Значи когенератора позволява да си създадете необходимите ви видове енергии, въпреки че едва ли е кой знае колко правилно да се казва видове енергии, да ги създадете на мястото на потреблението. Това е хубавото. Когенератора в случая е с двигател на вътрешно горене, работи на природен газ, топлина произвежда, която може да бъде във вид на топла вода, може да бъде на пара, в определени показатели. Едновременно с това произвежда и електричество. И ако добре направим когенератора, добре изчислен, поставен така както трябва, той трябва да си върне парите в рамките до 3,5 до 5 години, в зависимост от стойността на кредита. Когенераторите, първо ще ви кажа това майче в предварителен разговор, не знам дали го споменахме, но те са наредени много близко един до друг по мощност. Значи ако ги видите там в списъка ни, ще видите, че те, да кажем, почнат 80 кВт, 100 кВт, 110 кВт, 120, 140, 150, 160, 200. Това се прави, защото когенератора, като го изчислите, трябва да е максимално точно, максимално близко до консумацията на топлина, която ви трябва. Топлината е в основата. Трябва да взимате цялата топлина, за да може той да работи непрекъснато. От всичките когенератори, които ги виждате, ние имаме монтирани в България. Имаме един 25 кВт когенератор, нов 25 кВт ще монтираме до края на годината. От средния размер 80 кВт, 120 кВт, 160, 170 кВт имаме практически от всичките. Това е идеята. Значи идеята в момента, практически в световен аспект е да се създават малки мрежи, енергийни мрежи, които да обслужват малки региони, които да не бъдат засягани от сривовете в електросистемата, от сривовете. Това е идеята. Ако се направи пък, да кажем, няколко такива малки мрежи, ако се обединят в малко по-голяма мрежа, се създава и със собствено диспетчиране. Значи вие създавате един мини модел, да кажем, на енергетиката на една страна. Примерно нашата държава, цялата електрическа енергия има диспетчиране, разпределя се, пренася се, продава се и така нататък. Ако това нещо го направите в рамките на един град, обедините когенераторните системи, вятърните централи, вецовете, ако има наоколо, всичко това нещо в един регион го обедините с едно диспетчиране, вие постигате една микроенергийна мрежа или макромрежа, който иска има да се измисли, която е свързана с националната. Когато има нужда, тя черпи от националната мрежа, когато произвежда в повече, продава на националната мрежа, а националното диспетчиране знае, че някъде има резервирана мощност, която също може да я използва в случаите на сривове на електромрежата, примерно, каквито настъпиха, ако си спомняте, по време на Атинската олимпиада, малко преди това в Щатите и така нататък. Реакцията ни на дефекти, на ремонти в когенератора трябва да е в рамките на 12 часа. Значи, защото в момента, в който когенератора спре, той нанася на клиента си вече икономическа вреда. Значи, той трябва да работи непрекъснато. За да работи, клиента трябва да си плаща, пък ние трябва да си вършим работата. Значи, в нашите когенератори с 2 години гаранционен срок, малък когенератор стига в рамките на 14 до 20 седмици.
е готов. Но за времето, за което той става готов, защото в крайна краща това е завод, там не може в секундата, когато се появите, те го разместят някъде в програмата, трябва да стане възможно, така че да не нарушават другата си програма. Но тия 14 до 18 седмици, това са от малката серия, те са необходими пък на нас, защото за това време ние правим проектите. За това време се прави площадката, за това време се подвежда газа, за това време се докарват кабелите, свързват се с трафопоста и така нататък. Това време е точно синхрона. Големите когенератори обаче от 1-2 мегавата и нататък понякога стигат до година. Времето, за което да стане. Значи, примерно 1 мегаватов когенератор, ако сега с очаквания наш клиент ние успеем да си договориме условията, ние сме обещали да му го монтираме януари. Колко месеца имаме до тогава? Значи това е октомври, ноември, декември, януари, 4 месеца. Значи ние как ще се развиваме, веднага ще кажа. Решили сме вече да помислим малко за себе си. Тоест, купили сме си в Ботевград един къс земя, върху който да си направим един високотехнологичен офис с претенции той да бъде регионален офис на ТЕДОМ. Имаме някакви предварителни договорки с ТЕДОМ и тогава се върнем към идеята, дошло ли време да идем в Македония или в Сърбия. Но ние трябва да имаме техническа възможност да идем и точно този регионален офис, който ще построим, е високотехнологичен. Забравих да кажа, макар че го има в интернет, значи всичките когенератори, които имаме, всичките когенератори, които ние имаме, ние ги контролираме, правим им модемен мониторинг. Тоест ние във всеки от произведените у нас когенератори може да влезем в компютъра дистанционно, без да ходим там, да видим какво е състоянието на как работи когенератора и имаме възможност малко преди клиента да разбере, че имаме проблем, че той има проблем, ние да разбереме, че той има такъв. Така че това е посоката на нашето развитие. Искам да си събереме проектантите на едно място, или поне голямата част от тях, защото всеки проектира на... Високо квалифицирани специалисти в региона Ботевград и изобщо региона там намират ли се? Безусловно се намират. Значи, ако си спомняте, региона в Ботевград и Правец бяха микропроцесорни системи, Правец беше микроелектроника в Ботевград, беше завода за производство на автобуси. Всички тия специалисти, някои от тях са поостаряли, както сме ние, но другите са още сравнително млади и отговарям за конкуренцията. Да, в момента ние имаме конкуренция и е добре, че я имаме. Отнасяме се с уважение към конкуренцията.